Остана, Марто? Нищо, пуша цигара. Добре. Я кажи какво е hello. Не знам. Ей, добре. Я кажи какво е what's your name. Не знам. Хора, това е Мартин. Да, стига. Той пуши цигара. Добре. Имам и скъп часовник. Мали, то днеска си изокара. Елате му видите фирмата, бе. Обърни се, братчет. Леле. Иначе сега, какво правиш сега? Насана там? Нищо, седим и си пушим цигара. Алкохол пиеш, нали? Не. Не. О, не, биричка, попиваш ли? Да. Добре, така здраво. Яко ли пиваш? Не. Марто, я кажи къде е спирката. Там долу. Долу. Да. Я кажи къде е спирката. Долу на спирката. Кажи спирката. Ето там. Кажи спирката, бе. Кажи спирката, бе. Спирката. Спирката, браво. Това, браво. Я кажи какво е English. Не знам. Я кажи нещо на английски. Док. Какво значи? Кутя. Я кажи как е кон. Кон да го тресе. Марк, давай. Марто, кажи къде живееш. В апартамента. Долу. Долу, ама къде долу? В апартамента. Ама къде е това долу, бе? В апартамента на спирката. Там кофата, нали? Кофата, нали? Не. Къде там няма апартаменти на спирката? Долу на спирката, няма апартамент. Абе, Марто, я изиграй едно хоро. Айде. Аре, бе, брат. Ама разбягаш. Ето още един се включва в хора. Айде. Абе, по-хуро, бе. Аз не съм като теб. Айде бе. Бега, бе. Айде бе, патера. Федерацията, кой към спирка? От мене е чак ще те видим на спирката. И това беше за днес. До нови срещи.